Здравейте! Купили сте апартамент ново строителство или ви предстои да закупите такъв, имате план с размери от строителя и се чудите дали това е най-оптималното разпределение за вас. Ние можем да ви помогнем. Можем да изготвим най-добрия за вас план разпределение с подробни размери на помещения и мебели, от които да получите конкретна представа с колко място за съхранение ще разполагате, колко ще е голям кухненския плод, можете ли да поберете кухненски остров в детската стая, има ли място за 2 легла, къде може да позиционирате хоум офис, къде ще се вмести пералнята и отговори на много други въпроси. Като бонус ще получите квадратури на под, стени и тавани на всяко помещение, което ще ви от полза при закупуване на плочки, паркет, латекс и други. Като допълнителна услуга предлагаме нещо изключително атрактивно и полезно – BIM-модел на вашия бъдещ дом, в който можете да се разходите, да измервате желани разстояния или просто да разглеждате. Приложението за тази разходка е напълно безплатно на един от водещите софтуери за проектиране в света – Archicad. Можете да си го изтеглите и да опитате. Оставям информация в описанието към това видео.